Здравейте! Днес сме тук с Боян от Spark и той иска да ни разкаже за тяхния вълнуващ проект. Приятел ми е Георги. Боян. Би ли ни казал първо как възникна идеята за Spark и също така да ни разкажеш малко повече за самия автомобил? Компанията, за която работя, се занимава с електромобили и електромобилност вече почти 2 години и за тези 2 години ние следим тенденциите на световен мащаб в електромобилността. Този проект Spark съществува в Вилнюс от 2 години, работи по същия начин, по който ще тръгне в София. И ние ги следиме доста отдавна, свързахме се с тях, предложихме им партньорство, те се съгласиха и резултатът е Spark България. Spark е услуга от ново поколение за споделена мобилност, което реално представлява възможност всеки един от нас да може да си наеме електромобил в централна градска част за нужното му време, от 10 минути до час, 2, 3, ден, 2, колкото му трябва. Услугата е изцяло базирана на мобилно приложение, включително отключването на автомобила, ключови талони стоят непрекъснато в колите. С регистрация с приложението на карта се вижда къде е най-близкият свободен автомобил. Оттам нататък вече при желание да се наеме, колата може да се запази за 15 минути, което е безплатно за клиента. След което при достигане до автомобила се отключва и заключва с клик, стартира се сесията, когато се стартира, ползва се, остава се навсякъде в синя и зелена зона, не е нужно да се остави там, където е взета. Прекрасно. Извън синя и зелена зона може да бъде оставена на зарядната станция Neodrive и на така наречените депа, които все още изграждаме, като първото от тях ще бъде на паркингите на веригата Метро в София, така че реално има възможност да се ползва и извън централна градска част, но самия проект Spark е направен да бъде споделена мобилност с електромобили в централна градска част. А за какъв период от време максимум може да се наеме автомобила? Няма ограничител за време, може да се наеме за 24 часа, след което след изтичането на тези 24 часа се стартира на ново сесията и отново може да се наеме за 24 часа, колкото е нужен автомобил, толкова време е на разположение на клиента. Добре. Доколкото разбирам, паркинга е изцяло безплатен в синя и зелена зона. Електромобилите по принцип паркират безплатно на синя и зелена зона, включително на големите паркинги в София. Има места, които са запазени само за електромобили и това улеснява още повече паркирането. Да. Това е голямо предимство. А за сега идеята ви е да предлагате автомобили само за София, доколкото разбирам. Да, искаме да развием пазара на София. Нямаме планове в близко бъдеще да оперираме на други пазари, освен софийския. Защото искаме да стартираме проекта и да го развиваме като хората и след това да мислим за експанзия. Добре. Нещо за самия автомобил да ни разкажеш, като повече детайли. Колата е Volkswagen E-Up. Volkswagen е стратегически партньор на проекта. Колата позволява самостоятелен автономен пробег от около 160 км, реално с климатики включени консуматори, 130-140 км с едно зареждане се правят. Колата позволява зареждане както на AC станции, така и на DC станции. Зареждането на бързозарядна станция става за под 15 минути. Колата е малък градски автомобил, но предоставя достатъчно пространство вътре да пътуват спокойно 3, дори 4 души. Прекрасно. И да разбирам, че когато потребител иска да си наеме автомобила, той винаги е в готовност, зареден, просто се качва и кара от точка А до точка Б. Имаме мобилно приложение, както вече казах, което се управлява. Като се отвори самото мобилно приложение, се появява карта с вашата GPS локация. На нея се вижда най-близки свободен автомобил. Запазвате го, отключвате, заключвате с мобилно приложение. Всичко се извършва. А как се казва самото приложение? Spark. Добре. Да. Не е платено? Не е платено. Реално клиентите няма да имат задължението да зареждат автомобилите, освен когато това им е нужно. Нашия персонал се грижи за събирането на автомобилите, почистването, зареждането и грижата те да са на разположение на клиентите по всяко време в максимално подходящ за употреба вид. Добре. А с колко автомобила разполагате в момента? 25 автомобила. Започваме средата на другата седмица, което ще е като дата някъде след 15 октомври.
До година, април месец, очаквам доставка на още 25 автомобила и плановете на съня до края на 2018 да доставим още 50, общо ще стане 100 до края на следващата година. Звучи прекрасно. По принцип Spark е проект, който развиваме странично от основния ни бизнес. Основният ни бизнес е изграждане на зарядна инфраструктура в България. Към момента имаме 34 точки за зареждане в територията на цялата страна, 8 от тях са бързо зарядни. Отделно даваме на оперативен лизинг електромобили на корпоративни клиенти за сега. Ние сме най-голям собственик на автопарк от електромобили в България, имаме над 70 автомобил. Така че за нас този бизнес е така да се каже идея. То не целиме да влезем и да излезем бързо, по-скоро наистина за нас това е философия и искаме електромобилността да се превърне в част от ежедневието на България. Да. И последен въпрос, да ни кажете за цените за наемане на автомобил. Spark ще струва 3,48 лв. за първите 12 минути, като след 12-та минута цената е 29 стотинки на минута до достигането на 57 лева, когато автомобилът е на разположение на клиента за 24 часа. Да. Във всеки един момент преди достигането на тази сума, сесията може да бъде спряна, може да я ползвате и за една минута, ако искате, може и за 5, просто първоначалната такса от 3,48 стотинки ви осигурява 12 безплатни минути. Според нашите числения, тези 12 безплатни минути в централна градска част могат да ви помогнат да стигнете почти на всяко едно място, защото колите, както вече казахме, паркират безплатно на синя и зелена зона, така че нямате допълнително време да търсите талони. Време, да. И доста повече се случват нещата. Нашата идея е да вкараме колкото се може повече чисти автомобили в града, за да може първо да се намали трафика, да не се ползват личните автомобили в центъра на София, да се ползват такъв тип услуги, и второ града ни да стане както по-чист, така и по-тих. Трябва да си помисли за околната среда. Добре, благодаря ти много за интервюто и ви пожелавам успех. И аз благодаря. Успехи на вас. Благодарим. Току-що направихме тест драйв с Митко на този прекрасен електромобил. Искаме да споделим впечатленията с вас. Ще започна с това, че досега не съм си качвал на електромобил и нямах никаква представа какво е да управляваш такъв автомобил. Истината е, че това е една малка играчка. Всичко е много улеснено. Автомобилът тръгва с невероятна лекота, управлява се супер лесно, много е маневрен. За мощността си от 81 конски сили автомобилът набира страшно бързо. Аз останах невероятно впечатлен и удоволствието беше огромно от този тест драйв. Препоръчвам го на всеки и се надявам в България тази култура да нарасне и хората все повече да се ориентират към закупуването на електромобили, защото трябва да си помислим и за околната среда. Благодаря ви за вниманието и хубав ден!